Здравейте, здравейте, криптоманяци! Днес ще ви покажа урок как да търгувате с Leverage в BitGet. Ще ви кажа няколко думи какво представлява Leverage търговията. При Leverage търговията вие просто заемате долари или криптовалута, за да увеличите позицията си с цел по-голяма печалба. Преди да продължим с урока, искам да ви кажа, че това видео не е финансов съвет и ако решите да търгувате, отговорността е изцяло ваша. Търгуването и инвестирането в крипто крие опасности от загуби. Ливаридж търговията е много рискован метод и не го препоръчвам на хора без опит. А сега, маняци, пожелавам ви приятно гледане, да се гмуркаме в видеото. Така, приятели, вече сме на сайта на BitGet. Ако нямате регистрация, може да се регистрирате през моя линк, който ще намерите долу в описанието на това видео. Когато използвате моя линк, страницата ще изглежда ето така, както я виждате в момента. За да се регистрирате, просто трябва тук в първото поле да попълните вашия имейл. След това тук във второто поле да запишете вашата парола. След това трябва да получите имейл от BitGet за потвърждение на регистрацията си. Потвърждавате и сте готови. След като сте се регистрирали през моя линк, ще може да спечелите бонуси до $5005, като изпълнявате различни задачи. Къде може да откриете бонус мисиите? Много е просто. След като сте влезли в акаунта си, идвате тук горе на квадратчетата и виждате бонус missions. Натискате и ще ви се отвори страницата с различните мисии, които трябва да изпълните. Задачите са да направите първия си депозит, да търгувате на спот пазара, да търгувате с Leverage или както се казва в BitGet Futures и още други задачи, които ще намерите тук в раздела. Всички суми, които виждате, се постигат много лесно, ако сте активен трейдър. Или в случая тук на спот трейдинг $50,000, това е обем, който се достига много лесно, ако търгувате. Да кажем, че търгувате с $5000, всеки трейд, който пуснете на спот пазара и е успешно изпълнен ордер, ви носи $5000 обем или съответно 10 трейда, правите тези $50,000 и си получавате бонуса. Това беше относно бонусите. Къде се намира Leverage търговията, ще я откриете в менюто Trade Futures. Както виждате, в това меню има три подменюта: USDT-M, USDC-M Futures и Coin-M Futures. Сега ще ви обясня каква е разликата между тях. USDT-M означава, че когато търгувате, вие използвате USDT в двойка с избраната от вас криптовалута, например BTC USDT. Трябва да имате USDT, за да може да търгувате, и ако вашия ордер е печелив, вие ще получите печалбата си в USDT. USDC M Futures е същото, но използвате USDC за търгуване и съответно и печалбите са ви в USDC. Ако използвате CoinM, вие трябва да имате криптовалута, например биткоин, за да може да търгувате. Търгувате с биткоин или която и да е избрана от вас криптовалута срещу долар. И ако вашия ордер е печелив, вашите печалби се изплащат във валутата, която сте избрали. Например, ако сте избрали биткоин, то тогава печалбите ви се изплащат в биткоин. Но ако ордера ви е губеш, то тогава вие губите вашия биткоин. Преди да започнете да търгувате, трябва да захраните Futures акаунт си. Сега ще ви покажа набързо как да го направите. Идвате тук горе на тази иконка, която изобразява портфейл. Оттам отивате на Futures акаунт. Натискате, ще ви изглежда така страницата, която ще се отвори. Какво трябва да направите? Съответно идвате тук на трансфер, натискате трансфер, ще ви се отвори тази страница, тя ще изглежда точно така и ви казва, че от вашия спот акаунт ще трансферирате в USDT M акаунта си. Избирате си количеството, което желаете да прехвърлите. Аз имам малко количество оставено, за да мога да ви покажа как се случват нещата. Избирате си количеството, потвърждавате и всичко е в вашия Futures акаунт и той е готов за търгуване. След това идваме Trade Futures и ако сте заредили акаунта си с USDT, избирате USDT M Futures. А ако сте избрали някой от другите два варианта, си избирате
някой от тях. В моя случай ще използваме USDT, затова си избирам USDT M Future. Ще търгувам USDT срещу биткоин. Натискаме. Отваря ни се прозореца за фьючерс търговия, както виждате. Тук в средата виждате ценовата диаграма, изобразена с свещи. По подразбиране ще ви се отвори изглед оригинал, както пише и тук. Съветвам ви да превключите изгледа на TradingView. Ето, точно до него се намира. Това кой изглед ще използвате си е личен избор. Изглед оригинал е доста ограничен, докато ако използвате изглед TradingView, ще може да си добавят индикатори, да използвате и различни инструменти за чертане и куп други полезни инструменти. Имам подробен урок, който ще ви научи как да използвате TradingView. Урока за TradingView скоро ще има и английски субтитри. Може да го изгледате след като изгледате този урок. Сега много набързо ще мина през основните неща. Когато натиснете с десен бутон на мишката върху ценовата диаграма и отидете на Settings, ще може да нагласите как да изглежда вашата ценова диаграма. Цвят на свещите, може спокойно да разгледате всичко тук и да го нагласите по ваш избор. Набързичко, тяло на свеща, избирам си син, кажем оранжев, очертанията на свеща какви да са, съответно да ги направим да съвпадат. Фитилчето на самата свещ какъв цвят, това е, давате OK и както виждате, ето така ще изглеждат. Тук от това меню може да си избирате и различни индикатори. Тук го пълния списък, може да търсите. Да кажем, да ще пуснем Арон. Пускаме го индикатора и виждате, ето го долу се появи. От тук може да избирате и как да изглеждат вашите свещи. Хейкенаши, Candles, ето Candles изглеждат така. Хейкенаши, избират си това, което е най-удобно за вас. Тук от тази лента, където пише 1 минута, 3 минути, 5 минути, 15 минути, вие си избирате времевия интервал на свещите. Или ако изберете 5 минути интервал, всяка една от тези свещи ще изобразява ценовото движение за времеви интервал от 5 минути. Избора го оставям на вас, да си изберете този, който най-добре пасва на стила ви на търгуване. Тук отляво, ето тук, са абсолютно всички полезни инструменти за чертане и не само, разгледайте ги, аз няма да им отделям повече време. Тук горе, където пише BTC USDT, ви показва двойката, която търгувате. И ако натиснете върху нея или просто минете с мишката върху нея, ще може да сменяте двойката с друга. Виждате ги абсолютно всички двойки. Тук е книгата за поръчки. Отгоре виждате поръчките за продажба. Отдолу виждате поръчките за покупка, но тези поръчки не са изпълнени. Тези ордери не са изпълнени. Изпълнените ордери може да ги намерите в Market Trade. Ето ги, това са изпълнените. Това са чакащите да бъдат изпълнени. Сега се прехвърляме от книгата за поръчки. Идваме тук, горе където пише Isolated. Виждате има стрелкичка. Натискаме. Това е една много важна опция, която не трябва да забравяте да погледнете преди да започнете да търгувате. Винаги дръжте на Isolated, защото Cross какво означава? Че ако имате 10 000 долара в акаунта, вие сте на Cross, а сте отворили позиция с 5000 долара. Да кажем, ако пазара тръгне срещу вас и достигне вашите 5000 долара, ордера няма да бъде затворен, а ще продължи да използва и останалата сума в акаунта ви. Затова използвайте Isolated. Чисто и просто, ако сте в трейд с 5000 долара, то ако пазара тръгне срещу вас, в момента който достигне тези 5000 долара, ордера ви се затваря и вие губите само тази сума, а няма да източи целия ви акаунт. Затова дръжте тази опция винаги така. Тук горе, където пише Long 125 по и Short 100 по, това е и настройката за нашия leverage или 100 по. Какво ще рече, ако го оставим на 100 по? Това означава, че
вие взимате един вид на заем от борсата 100 пъти на вашите пари. Или ако имате $1 и сте наливали 100 по, вашия $1 става $100 и така участвате с по-голяма сума на пазара. Не ви препоръчвам да използвате тези големи стойности. Аз използвам от 1 по до 10 по максимум. Може да си го нагласите, потвърждавате и той се става 10 по. Същото е с шорт. Избирате си за шорт позициите какъв да ви е множителя. Кажем, него може да го направите на 7 по. Примерно, потвърждавате и готово. Минаваме на различните видове ордери. Започваме с лимит ордер или лимит ордера. Какво е? Вие трябва да запишете цената, на която искате да закупите или да продадете биткоина. В случая виждате в момента е $27 443. Да кажем, аз мисля, че цената на биткоин ще тръгне надолу и ще отворя шорт позиция. За целта си избирам сума, на която искам да вляза. В случая да кажем $27 451. Примерно. Тук от плазгача си избирате колко процента от вашето налично USDT да бъде ордера. Или съответно може да го запишете, да кажете искате $100, записвате си $100 и задължително, тук много добре ме чуйте, задължително стракате тук на тази отметка Take Profit Stop Loss. Това е в първото поленце, където пише Take Profit Price. Тук си записвате цената, до която смятате, че ще достигне биткоин. Кажахме, в случая ще го шортим, ще отворим шорт позиция. Кажем, това означава, че цената трябва да падне и ние си мислим, че ще слезе до $25 000. Записвам си $25 000. Какво ще се случи? Ако цената слезе до $25 000, моят ордер ще бъде затворен и аз ще спечеля съответното количество USDT. Съответно, Stop Loss Price е къде да бъде затворен вашия ордер, ако пазара тръгне срещу вас. Или в случая, когато отваряме шорт позиция, кога тръгва пазара срещу нас? Когато цената тръгне да се покачва. Затова ви съветвам да не слагате много висок праг на стоп лоса. Съответно, може в случая е $27 432. Да кажем, ние ще го нагласим стоп лоса на $27 600. Или когато цената достигне $27 600, ордера ми ще бъде затворен и аз ще изгубя една част от сумата, с която съм участвал на пазара. Съответно, натискате Sell Short и ордерът ви ще бъде отворен. Моля ви, винаги използвайте ето тази отметка. Тук не забравяйте да я включите. Take Profit Stop Loss. Набързо да уточним. Лимит ордера. Първо си записвате цената, на която искате да влезете на пазара. След това си записвате сумата, с която искате да участвате, или от тук с плазгача може да си избирате колко процента от наличното ви USDT в акаунта да бъдат използвани. Съответно 50% е половината от акаунта. Никога не го правете. Максимално използвайте до 5% от целия ви акаунт на ордер. След това отиваме на Market Order. Market Order какво представлява? Market Order се изпълнява на моментната цена, която е дадената криптовалута, или в нашия случай биткоин, ще бъде изпълнен в момента, който ние натиснем Sell Short или Buy Long. Също си нагласите Take Profit и Stop Loss задължително и след това съответно си избирате дали отваряте Long позиция или Short позиция. Тук отдолу
ще ви изписва колко ще ви струва да отворите този ордер. Сега след мъничко ще ви покажа как изглеждат и самите ордери, когато се пуснат. За тази цел в BitGet има нещо много хубаво, което е достъпно за абсолютно всички. А сега, приятели, ще ви помоля, ако това, което гледахте до тук ви харесва, абонирайте се за канала, ударете лайк бутона, размажете камбанката и по този начин ще знаете кога качвам ново видео, а също така ще ми помогнете да се боря с алгоритъма на YouTube и моите видеа да достигат до повече хора, за което ще съм ви страшно благодарен. А сега продължаваме. Или когато дойдете, да кажем в случая сме, виждате ли тук горе USDT M Futures, Coin M Futures, USDC M Futures. Като минете на стрелкичката, виждате ли пише USDT M Futures Demo. Или вие на всяка една от тези опции имате достъпна демо сметка, с която може да тренирате. Натискате на нея и виждате, че разполагате с 3000 SUSDT, или това са демо монетите, които нямат никаква стойност, но ще ви помогнат вие да упражнявате търгуването, да изпробвате различни тактики. Затова идвате на USDT M Futures, избирате си демо сметката, Coin M Futures също има демо сметка и USDC също има демо сметка. Сега тук казахме Cross, това го променяте на Isolated, давате Confirm, съответно ливариджа, множителя на Long, като дойдем, казахме, че не е хубаво повече 10 да използвате, но тук си е лично по ваш избор. Кажем, аз ще го наглася на 10, потвърждавам, Short също ще си го наглася на 10, потвърждавам. Първо ще ви покажа с лимит ордера как става. Идвате на лимит, както гледаме цената, поглеждаме какво се случва. Така, избирам си цена, на която да вляза на пазара, или да кажем 27 400. На тази цена, когато достигне биткоин, ще бъде отворен моя ордер. Съответно си слагам отметка Take Profit Stop Loss. Избирам си Take Profit цена, кажем ще го шортим в случая, $25 000. На $25 000 да бъде затворен моя ордер като печеливш, което не означава, че не може да затворите ордера много по-рано. Stop Loss прайса, или какво казахме, това е сумата, до която ако тръгне биткоин нагоре или съответно срещу вашата позиция, тази сума да активира спирането на нашия ордер и съответно по този начин ние да инкасираме по-малка загуба. Избираме си 27 500 и натискаме Sell Short. Изкачани този прозорец, който ни казва какво правим. Сравняваме, ако всичко е наред, даваме, че потвърждаваме и нашия ордер е отворен. Ето виждате 27 500 е цената и съответно ето къде се намира и нашата Take Profit цена. Така, тук долу какво виждате? Виждате каква позиция сте отворили, виждате цената, на която сте отворили позицията, моментната цена и тук виждате вашата маржин позиция. Съответно от тази страна виждате реализирания профит, отдолу нереализирания. Така, съответно ето тук, където пише Position Take Profit Stop Loss, дойдете на моливчето и натиснете, може да правите промени на вашия Stop Loss Target или на Take Profit. В случая пазара виждате, че няма да слезе цената на биткоин до 25 000, както смятали преди това, пишете 26 000. Съответно искате пък да се презастраховате, защото пазара е тръгнал леко нагоре и е доста близко до вашата Stop Loss сума. Искате мъничко да повдигнете, пишете 27 700 примерно, потвърждавате, пак сверявате дали всичко сте попълнили правилно, пак потвърждавате и ето съответно виждате и промените. Винаги може да ги променяте от тук. Виждате, тук в момента ви показва нереализираната
или печалба или загуба. В случая сме на загуба от 55 цента. Но ако искате да затворите моментално ордера, давате Flash Close и вие затваряте вашия ордер на секундата. Това е за Lean. Market ордера, както казахме, Market ордера, вие влизате на моментната цена на пазара, просто си записвате сумата, която искате да участвате. Кажем, искам с 1000 USDT да участвам. Слагаме си Take Profit Stop Loss таргетите. Кажем, този път ще пуснем лонг позиция. Даваме, мислим, че ще стигне до 30 000 долара цената на биткоин. Записваме 30 000. Stop Loss го слагаме примерно на 27 200 долара. Даваме Buy Long и нашия ордер е отворен. Тук виждате и Order History, Order Detail, който може да ги разгледате. Това е, по този начин се пускат самите ордери. Препоръчвам ви, използвайте демо сметките, тренирайте, изучавайте технически анализ. Аз имам видеа в канала, може да ги погледнете. Едното видео е това, другото видео е това. Те ще бъдат преведени също на английски язик, ще имат субтитри. И преди да сложим край на това видео, да повторим как се затваряше ордера или Flash Close го затваря моментално. Натискате Flash Close и вашия ордер се затваря моментално. Това беше всичко за днес. MC Crypto край.